Какви мерки трябва да бъдат предприети, за да може хората да имат достъп до качествена и справедлива здравна система? Необходимо е сериозно преформатиране на здравната система с цел тя да бъде полезна на българския пациент. Затова трябва да бъде създадено действащо единно електронно досие на всеки пациент. Трябва да е на лице единна информационна система за наличностите на медикаменти и медицински консумативи на цялата територия на страната. И освен това е необходима изключителна грижа за кадрите. България е в много тежък кадрови дефицит, което означава, че трябва да се осигури достойно заплащане на всички медицински кадри и специализации на младите специалисти в стратегически центрове в света, като се дава възможност след това, при достойното им заплащане, те да се върнат в своята родина. For the EU, we need to have a better coordination in the health response when it comes to emergency crisis. It's clear we have to go forward for a European Union health. But at the same time, we have to improve our national health systems at a national level and also regional. Open the system for all the citizens to give the same opportunities to respond to a health crisis to every citizen in every country. Примери за лоши практики в здравната система. Основният пример за лоша практика в здравната система е цялостното управление и финансиране на системата, което се извършва чрез търговски дружества. Това изтласква пациента от центъра на системата в периферията и го превръща в обект на печалба, а не в грижа на системата. Това, което иска Българската социалистическа партия, е пациента отново да застане в центъра на системата и той да бъде нейната основна грижа. For me, the bad practice on the health system are linked to inequalities. I can see that in some parts of Europe, also in my country and in other countries, we have the problem of inequalities in the access, not only to the treatments, also to the diagnosis. You can see that, for example, in cancer, we have a problem now due to the COVID crisis. So we have to face these inequalities if we want to have a good response for all the citizens that are coming to our health systems to search, to look for a good diagnosis, a good treatment for their diseases. Какво още може да се направи в борбата срещу COVID? Необходима е изключително масивна разяснителна кампания сред всички слоеве от населението, която да бъде реализирана от държавните медии. Българското национално радио и Българската национална телевизия. Необходимо е внимателно пренастройване на компонента на зеления сертификат, за да могат много повече хора да се снабдят с зелен сертификат. И е необходимо, разбира се, проследяване чрез изследвания на цялото население, за да се получи точна представа за епидемичната обстановка в страната. I think we have two main challenges. One is internal and the other is external. The first one is to complete the rollout of the vaccination in every country in Europe and also put some measures to avoid the possibility of new upticks of the pandemic. And on the other hand, we have to work in the external way, in the external mode, to give the vaccine to all these countries that are the poorest income. For them it's very important to have also the vaccine, the possibility to access to the vaccine. Мнението ви за ваксините срещу COVID. Няма български лекар и лекар в света, който да може да извади аргументи срещу ваксините. Всички медикаменти, които се прилагат за различни заболявания, имат своите странични ефекти в един много малък процент. Това обаче не може да премахне голямото значение на ваксините, които промениха изобщо облика на съвременната медицина. I really believe in all the vaccines that have been approved by the European authorities and all the vaccines that we are using in Europe. I can see in my country that the highest rate of vaccination, the lowest rate of occupation in the hospitals. So I strongly recommend to go for the vaccine, to receive the jab, the vaccine, in order to get a healthy population when it comes to COVID disease.